Мале, толкова трудно се снимат кучета. Бетки игра. Бетка нещо изобщо да. Тя се разсърди нещо, деви. Какво такова стана? Много е такава характер. Бер е весел и безгрижен. Все е усмихнат. Хайде, дръж ги! Дръж ги! Игра! Къде е Бер? Къде е Бер? Хайде! Ти ще го храниш. Къде е Бер? Ехе! Май. Къде ще го носиш?